Във Варна продължава програмата за начално обучение по плуване на басейн Приморски за деца от 6 до 8 годишна възраст. Организатори за поредна година са дирекция Спорт към община Варна, Общинско предприятие Спорт Варна и спортните клубове, ползващи безвъзмезно общинската спортна база. Първият курс ще се проведе в периода от 31 май до 25 юни. По обявен график на часовете и клубовете родителите избират клуб и час за обучение. Записването става с телефонно обаждане до избрания треньор, представител на плувен клуб, участващ в общинската програма в дните от понеделник до петък в часовете от 12 до 14 часа. Обучението е безплатно и включва 12 учебни часа, като на касата на плувен комплекс Приморски се заплаща такса от 12 лева за вход в самия басейн.